Като препоръка комисията и становище всъщност изрази кмета на село Гълъбник да информира обществеността за инвестиционното намерение, като за целта трябва да бъде изготвена обява, която да бъде обявена на видно място в рамките на 7 дни. Обществеността да има възможност да, ако имат някакви възражения и становища, да бъдат изразени. Тоест обявата е залепена на видно място, обществеността е информирана. Няма възражение в срока, който е бил подаден. Нямам подадени възражения в семейството. Това, което разговаряхме с госпожа Здравкова, в общинска администрация също няма подадени възражения. Аз лично в разговор с хората, които провеждаме, знаете, в едно населено място, каквото и да има, нямам никакво възражение относно тези терени. Но имайте предвид, че тя, кметицата, е залепила на определеното място в техното село тази обява, тя пак ще и няма човек, който е бил против това намерение и пак тя ще го залепи на същото място. Това събрание днес трябваше да се проведе от кмета на селото. И не днес. Това събрание трябваше да се проведе в начален стадий, преди още да е гласувано от община Радомир. Съжалявам, че го казвам, не искам по никакъв начин да заставам срещу кмета, срещу царя и срещу падаря, но в крайна сметка жителите на селото са неинформирани. Ние няколко човека вчера обиколихме почти цялото село. Хората не знаят за какво става въпрос. И кметицата днеска трябваше да е тук, пред вас и да отговаря на вашите въпроси.